Днес специалистите ще видите. Грипът е много заболяването, където нещата са най-сложни, защото грипният вирус е изключително изменчив. Примерно мога да кажа със сигурност, че е установено, че в София върлуват 4 типа, които са различни от Варна и Бургас. Те са на ръба на живота си. Те, каквато и да бъде тежка инфекция, те ще ги вкарат в гроба. 56 и 58 щам, които върлуват във Варна и Бургас, се смятат, че идват от Средиземноморието. Като слушах тия изказвания, ми приличаше по-скоро като сводка на ДАНС, отколкото като медицинско изявление. 21, 23, 35 върлували някакви страшни вируси. 3 дни детето се чувстваше изключително зле. Не можеше да ходи. Вече аз обещавам, че ще си направя ваксина за шийката на матката, след като чух тази страхотия тук. Мисля, че е по-добре да си направиш ваксина срещу кондиломи, ако съществува такава ваксина. Боли ли доктор Марчев? Не, никак не се усеща. Значи няма да ви мислим, вече сте имунизирани. ръце, абсурд. Значи това е едно упражнение, което ако го правите 500 пъти на ден, аз ви гарантирам, че няма да има болест, която да ви хване. Което означава, че това е типичната жена, която в един момент може да ти изготви една страшна мусака, но в следващия момент може да ти тресне два шамара, защото примерно не си подарила едно цвете. Мусаката на главата. Сега, нека да дойдем към тройката. Тройката, тази сфера се казва разбиране. В тази сфера се ражда всичко, което ни е познато. Погледни към мен, изправи се. Седни така и хвани ръцете тук. Така. Дай ми ги по-напред. Така. Дай сега теглото върху лактите. Да. И хоп горе. Здравейте! Вие сте със специалистите. Темата ни днес са ваксините и имуностимулантите. Ето какво представляват те. Ваксината е най-ефикасният начин за предпазване от поне няколко десетина инфекциозни заболявания и при това най-природосъобразният начин на постигане на такъв ефект. До деня на раждането се правят първите две – туберкулоза и хепатит Б. След това до 1 годишна възраст, през различни периоди от време, към тях се наслагват дифтерия, тетанус и коклюш, полиомиелит, хемофилус инфлуенция, морбили, паротит и рубеола. Във всички случаи аз не искам хората да възприемат вакцинациите като нещо задължително и нещо наложено. Вакцинацията е право на детето, а не задължение. Съществува ли имунизация срещу вирусите семена на животни, птичи грип, свински грип, луда крава? Не, за съжаление, грипът е много заболяването, където нещата са най-сложни, защото грипният вирус е изключително изменчив. Той успява всяка година чрез генетични комбинации да извади нови и нови щамове, срещу които ние нямаме защита. Тоест, вие не толерирате това да се поставят ваксините, които се продават срещу грип? Не, напротив, тези, които са за сезона, са абсолютно показани за този сезон. Просто искам да спестя разочарование на много хора, които очакват, че веднъж имунизирани срещу грип, няма да се разболеят от никакво друго респираторно заболяване цяла есен. Ние ще се срещнем с него през януари-февруари, но той тогава може би е променил щама си. Тогава как ще работи тази грипна ваксина? Вижте, има много богат опит натрупан по отношение на грипа. Това, което щамът, който придобие качества, потенциал да предизвика епидемия, всяка година е един. В редки случаи има паралелна циркулация, миналата година беше. Така очакваме, че и тая година заедно с основния щам Виктория продължава, макар и на по-ниско ниво, циркулация на щама Калифорния, който е така известен като свинския грип, но той няма да бъде основен и водещ. А плюс това и двата щама са включени в състава на ваксините, така че имунизиран човек може да бъде не на 100%, никой ваксина не пази 100%, но над 90% сигурен, че ще избегне заболяване или поне, което е по-важно, ще го изкара много по-леко и няма да се стигне до сериозни увреждания, сериозни реакции. Моят призив към майките е: не се подавайте на неточна, невярна информация. Човек в момента в интернет може да намери всичко, което желае. Разчитайте на сигурни източници, на проверена информация и винаги, когато имате съмнение, търсете съвет на лекар, съвет на специалист, а не се доверявайте на непознати източници. Специално да
ни гостенка днес е една майка, която никога не е имунизирала детето си с противогрипна ваксина. На гости при специалистите днес е Таня Боева. Здравей, Танче, много се радвам, че прие поканата. И тъй като ти не си имунизирала твоето дете с противогрипна ваксина, днес ще имаш възможност да вземеш решение. Ще го направиш ли по-нататък или не, защото това е темата. Уважаеми специалисти, много ми липсвахте една седмица, затова съм ви приготвила куп въпроси и няма да ви бавя. Започвам директно. Какво представляват ваксините? Ние вкарваме в организма едно вещество, което, най-просто казано, вещество, което е различно от съдържанието на нашия организъм. Доктор Радина Денкова, специалист по дерматология и венерология. И това вещество се нарича антиген. Антиген може да бъде част от бактерия, жив вирус или жива бактерия, или умъртвена бактерия, или част от клетъчна стена, някаква част от самата бактерия. По този начин организма си създава постепенно антитела срещу бактерията или вируса и когато се разболее човека от заболяване, чието причинител е този бактерия или вирус, той вече по-лесно преодолява всички клинични симптоми на заболяването, дори понякога не се и разболява от това заболяване. Или вкарва се в организма нещо малко, за да може организма да се справи с по-голямото. Това е така най-просто казано обяснението на вакцинацията. Добре обяснено. Сега ще го покажем и нагледно. Сега, нагледното обяснение е пак изключително просто. Тук в тази спринцовка е червената течност, която представлява нещо чуждо за организма. Ако приемем, че гъбата е организма ни, ние вакцинираме или вкарваме в организма си нещо чуждо. И ето гъбата, виждате, тя започва, изпълва се и нищо. Ето така само го подръж за секунда и аз ще си сложа ръкавиците. Танче, защо ти не си слагала противогрипна ваксина на твоето детенце? Ами той е още много малък и аз съм чувала много за и против и все още се информирам, за да взема най-доброто решение. И сега си на точното място. Но не съм нито против, нито съм за, все още съм в много неутрална позиция. Може би накрая на предаването вече ще вземеш решение. Виж сега какво става тук. Ето, примерно, това е гъбата, това е човешки организъм, в който се вкарва нещо чуждо. Изтискваме тази гъба, потапяме я. Всъщност организма си създава антитела. Тя си е пак същата. Организма ни не е нещо по-различно, след като вътре в него са вкарани тези антигени. Той е същия. Но вече те съществуват. Но вече те съществуват. Ето, гъбата е розова. Тоест, ние ги имаме в организма. И първата инвазия на нещо чуждо, на някаква болест, която причината е вирус или бактерия, вече този организъм, нашето тяло е подготвено. Така че няма проблеми да се справи. Защо тогава толкова много родители всъщност са против ваксините? Какво поражда... Ами, знаете ли, аз имам две деца и имахме една много симпатична наша доктор Ковачева, която ми отгледа децата. Тя беше моя педиатър и ние сме си вакцинирали във времето, в което аз си гледах моите деца. Те са вече големи, ние сме ги вакцинирали. Това беше задължително. Тя ни се обаждаше по телефона. Идва ви време за тази вакцина, идва ви време за другата вакцина. При нас нямаше нито алтернатива. За противогрипните, специално за противогрипните вакцини, защото съм чувала, че организма по някакъв начин има памет и не знам, някои хора го отричат и казват, че не е добре, че натоварваме организма. Кои са тия хора, които го отричат? Много хора има, да. Така, сега тук са антителата, зелени и оранжеви топченца. Много слабо, предполагам, се виждат за камерата, защото с просто око аз не успях да видя, че това са топчета, но са много... Но иначе са много истински и се визуализират много добре, за да ни разкажете и да покажем. Това е всъщност вече един път в организма вкарани антигените, той се изгражда тези антитела, които те... Това е най-елементарното обяснение. И при среща с агента, или когато човек се разболее, той по-лесно преодолява самото заболяване. Темата за детските ваксини е много оспорвана. Нека да видим какви са мненията на майките по въпроса. Лично аз вакцинирам децата си спрямо този имунизационен календар, но единствено и само ваксините, които са задължителни. Допълнителните ваксини предпочитам да не им ги слагам. Вакцинирала съм децата си, защото закона в момента така го изисква.
Аз не мога да пусна детето си на детска градина, не мога да взема детски надбавки, ако не вакцинирам децата си. А ако някой твърди, че ако не си вакцинирам детето за детска градина, мога за моето дете да зарази другите, аз ще попитам другите деца, когато са вакцинирани, как могат да бъдат заразени, ако вакцината е сигурна. Големи са рисковете, които поема всяка майка, която вакцинира детето си. Слава Богу, за сега всяка имунизация децата ми нямат някакви странични ефекти, като температури или някакви по-различни усложнения. Аз не мога да обясня всичките рискове, защото не съм такъв специалист на тази тема. Има случаи, в които педиатрите и родителите се разбират помежду си и децата умишлено не са имунизирани, но въпреки това в картона им нанесена информация, че е поставена ваксина. Искаме да се създаде в България фонд, както има в много други европейски страни, фонд за лечение на деца след вакцинации, защото в България никой не поема грижата, след като едно дете бъде увредено от ваксина, за неговото лечение. Нека да кажем първо, задължителните ваксини каква опасност крият? И крият ли такава? Както казахме, целта на вакцинацията е хората да изкарат инфекциите в нужния ред. Тоест, ваксините, най-общо казано, представляват някакво леко разболяване, което организма да преодолее и после като се сблъска с страшното да е подготвен. Тоест, ваксината е своего рода разболяване. И затова много често, обичайно е да има някакви оплаквания, да има някакви странични ефекти. Но човек, поемайки тези оплаквания, поемайки тия странични ефекти, увеличава шансовете си да остане жив. Доктор Сотир Марчев, специалист по вътрешни болести и кардиология. Това, което искам аз да кажа, е, че в медицината има правила. Избира се по-малкото зло. Ако трябва да причиниме чрез една имунизация леко заболяване на детето, предпочитаме това да се случи, отколкото то да се разболее тежко и да се превърне заболяването, заразявайки други деца, в епидемия. Доктор Даниела Велкова, специалист по акушерство и гинекология. Аз също не съм имунизирала, не знам дали това е чудно, Маги, за тебе, но аз също не съм имунизирала никога своите деца с противогрипни ваксини, защото не ми се е налагало. Те никога не са ми боледували до чук на дърво. Зимно време може да прекарат някакви леки респираторни заболявания, съвсем преходни, които не водят до нищо, освен да създадат, да увеличат техния имунитет. Не ми се е налагало. Може би, ако съм имала по-болнави деца, може би съм щяла да прибегна задължително към противогрипните ваксини. А може ли да има риск при децата от задължителните ваксини? Да, имаше една дефектна ваксина. Моите деца бяха потърпевши, родени с 85 и 89 година. Имаше една дефектна ваксина на паротит. Не знам дали сте се сблъсквали. Тя не беше ефикасна. И двете ми деца се разболяха от паротит. Това искам да кажа. Слава Богу, нямаше много тежки последствия. Това е много голям проблем за момченцата, ако са в пубертета. Беше преди пубертета на моя син, така че нямаше последствия за него. Доктор Велкова, нека само за зрителите да кажем какво се изразяват симптомите на тази болест. Подуване на задчленичната жлеза, ето тук, висока температура. Това е заушка. Паротит, извинявам се, че употребих латински термин. Да, това е заушка. Много хора знаят какво е. Подуване на задчленичните жлези и висока температура, интоксикация. Доктор Георгиев? Нека да направим едно резюме. Първо, вредни ли са или не са вредни ваксините? Всяка ваксина може да даде пробив. Но той е като казваме да даде пробив, пациента, който е вакциниран, да се разболее със същата тежест от истинското заболяване. Да, възможно е. И нито една ваксина не ни дава 100% гаранция за това, че не може да се случи. Но вероятността е в пъти по-малка, отколкото ако не го направиш. Така че, дали една ваксина е вредна, сама по себе си повече от ясно е, че никой не може да ви даде 1000% или 100 000% гаранция, но се свежда до минимум вероятността това нещо да се случи. Второ, натоварват ли тези ваксини или не натоварват? Самата ваксина, имунитета ни е в 1000 пъти по-интелигентен и по-мощен, отколкото най-мощният компютър. Така че тази информация, която постъпва в него, в никакъв случай не е в състояние да му затрудни хард диск. Той ще помни страшно много и винаги при нужда ще реагира както трябва. А самия имунитет, самия отговор на организма, той е два вида. Специфичен и неспецифичен. Хайде да го обясним така. Специфичният е този, който когато се е сблъскал с определена вражеска армия, знае как тя воюва и
сблъскал се с малка армия. И когато дойде голямата армия, ние се справяме много по-леко. А не специфичният този, който ние сме родени с него. Макар че имунитета на децата се развива някъде около 5 годишната възраст, до тогава ние имаме някаква база, която идва от нашите гени, от нашите родители, с които ние можем да реагираме на всяка възникнала болест, която е вътре, атака вътре в организма ни. Най-общо можем това нещо да го резюмираме. Една много красива дама ни чака на телефона, но само с 2 думи искам да чуя и мнението на Таня. В смисъл такъв, ти си поставила твоите задължителни ваксини на синът. Имало ли някаква реакция? Оплаквало ли се от нещо по времето на поставяне на тези задължителни ваксини, за които говорих в момента? Или всичко е минало? Преодолява много леко и изобщо не са ни създавали проблем. Това е супер. Да. Медицинските нормативи във всяка държава са различни. От най-красивата българка за 2010 година Румина Андонова, чиято дъщеря Дария е родена в Израел, ще научим какъв е имунизационният календар там. Нека да я чуят. Ало, Румина? Здравейте! Здравей! Как си? Ами добре. Как е малката Дария? Опитвам се да я заспя, цял ден иска да спи, само и си играе. Като всяка майка, най-вероятно и ти имаш притеснения за ваксините. Тя е съвсем мъничка. Сега предстои целият имунизационен календар да мине. Какво е отношението към ваксините там, където се намирате в момента? В Израел. Значи, аз тук до 2-3 дена трябва да изложиме останалите ваксини, тези, които са за втория месец. Вече мина една през първия месец, който и се поставя. Наистина беше доста страшно за мен, защото плака много. Това е наистина за първи път се сблъсквам с такова нещо. Общо взето, понеже така, аз също съм малко резервирана към тези ваксини, чела съм доста. Имам своите възражения, но пък не бих се отказала от тях, ако трябва да бъда честна. С 2 думи, това, което ми направи впечатление е разликата между двата имунизационни календара е, че доколкото виждам в книжката, която тя има и това, което чета, не са излагали ваксината за туберкулоза. Това, доколкото знам, в България е задължително. Да, тук също е задължително. На колко месеца тя има ли? На 2 месеца. На 2 месеца, да. Да, слагането е при раждането са и сложили за хепатит Б. Първия месец сложихме още една за хепатит Б. И сега ни остават всички останали, които са същите като в България. Как ги понесе тя тези ваксини? Спокойна ли беше след ваксините? Плачеше ли, температура вдигна ли? Не, защото доколкото знам, тази, която се бие първия месец, хепатит Б, тя няма такива странични реакции. По-скоро тази, която и предстои сега, те са няколко, полиомиелит, дифтерия, тетанус и коклюш и още доста така, като ги гледам, плюс ротавирус, който мисля, че тук е задължителен. И трябва, може би тогава да наблюдавам страничните ефекти. Това ще стане до 2-3 дена. От първия месец няма. Да разбираме, че ти си за ваксините, ще сложиш всички ваксини на малката Дария, които са те посъветвали, разбира се. Много... Пак казвам, ако трябва да бъда честна, много се колебая. Имам много възражения относно това как все пак се слагат еднакви дози на двумесечно бебе, което е 3,5 кг, примерно, и на по-голямо дете, което е по-тежко, а приема същото количество. Румина... Това е нещо, което мен ме очудва. Да. Румина, благодаря ти много за това включване. Желая ви да бъдете здрави. Слушайте това, което ще кажат специалистите точно на този ваш въпрос. Ще ги помоля да отговорят. Благодаря ти още веднъж. Нека да дадем отговори на притесненията на Румина. Аз първо съм много щастлив, че бебетата в Израел реагират по същия начин, както бебетата в България на ваксините. Тя да пак е с българска жилка. Относно дозата, значи ваксините се дават в определен... Първо не зависят толкова от конкретните килограми, защото всяка ваксина е дадена за определена възраст. Килограмите варират, може да бебето да е 2,5, може да е 5,5 килограма. При всички положения ваксината върши своята работа. Тя не се дава на килограм живо тегло. Тя се дава като информация за имунитета. Организма сам създава нужното количество войници, хайде да ги наречеме, антитела, които някога ще ни бъдат полезни. След рекламите ще видите.
Боли ли, доктор Марчев? Не, никак не се Значи усеща. няма да ви мислим, вече сте имунизирани. ръце, абсурд. Значи това е едно упражнение, което ако го правите 500 пъти на ден, аз ви гарантирам, че няма да има болест, която да ви хване. Което означава, че това е типичната жена, която в един момент може да ти изготви една страшна мусака, но в следващия момент може да ти тресне два шамара, защото примерно не си подарила едно цвете. Мусаката на главата. Погледни към мен, изправи се. Седни така и хвани ръцете тук. Така. Дай ми ги по-напред. Така. Дай сега теглото върху лактите. Да. И хоп горе. Тук. Здравейте, вие сте със специалистите. Темата ни днес е ваксини и имуностимуланти. Сега ще видите две популярни майки, които споделят как се грижат за децата си. Дъщеря ми другия месец става на 6 месеца. Да чукам на дърво, до сега не ми е вдигала температура никога. Превентивно, общо взето, нищо не правя. Смисъл, слагаме си ваксините, които са си на втория месец, на третия, четвъртия, петия се пропуска, сега на 6-тия хепатита. Тези ваксини си ги слагам, но нищо друго. Мога да ти дам пример дори с Ава, която беше на 2 годинки и половина и сложихме последните 2 ваксини. Наведнъж ни препоръчаха да ги сложим. Едната в едното кръче, другата в другото. 3 дни детето се чувстваше изключително зле. Не можеше да ходи. Краката буквално имаше оттоци върху кръчетата, върху бедрата, където я бяха боцнали с игличката. Тогава и с баща и си говорихме, че това е последното, което правя, като те бяха последни от задължителните, но винаги можехме да продължим оттам нататък с, примерно, ето идва зимата или есента, дай да сложим противогрипна, противохепатитна, имуностимулатор или... Слагам си всички нужни ваксини, за да мога да съм спокойна и да знам, че което зависи от мен, го правя за детето си. След това тя тръгва на детска градина. Там знаем всички, че децата много често боледуват. Аз предпочитам това да го пропусна. Единственото, което съм давала на Ава и смятам от миналата година, чист експеримент от моя страна, защото чух много добри отзиви не само от майки с малки деца, а и от личния ни лекар. Това е коластрата, но съдържанието е абсолютно чисто. Последната ваксина, помня, която ми сложиха, беше преди около 2-3 години, мисля, че тя беше... Или това беше обаче... нещо от типа, не знам за неговия набор и въобще определени години, в които трябва да се слага. Понеже аз тренирам професионално тенис, биха ми я в дясното рамо. Тук около една седмица ръката цялата ми беше изтръпнала, не мога и да удара. Не знам какво е съдържанието на тези ваксини, но според мен е чиста отрова. В началото, когато малката се разплакваше, мога да си призная, бях постоянно притеснена. За всяко едно нещо си мислих, че нещо има, нещо не е добре, може би е студено или топло, или може би нещо е боли. Всяка майка, която за първи път се здобие с детенце, трепери с денонощно над него. Просто за най-малкото нещо. За това, че му тече сълзичка от окото, за това, че киха, за това, че си пипа ушето и тя вече изпада в истерия, има някакъв проблем, трябва да го заведа на лекар. Била съм абсолютно същата. Смятам, че всяка майка трябва да слуша личния лекар на детето и да се спазват законите такива каквито са и всичко за бъдеще ще е наред. Има си имунизационен календар на България, който аз лично следвам. Смятам, че всички трябва да го следват. Всички знаем, че болестите, от които боледуваме, ги измислят определени хора, за да може да върви програмата в правилната посока. За съжаление, това е кръговрата на живота. Вие сте за специалистите. Темата днес са ваксини. Обръщам се към Таня, за да я попитам, когато е било времето, в което е трябвало да поставяш ваксините на твоето дете. Имало ли си някакви притеснения като майка? Задавала ли си въпроса, трябва ли да му ги поставя задължителните, не трябва ли, защото разбрах, че за противогрипните си против, но за тях ще поговорим малко. Все още съм неутрална и имаме тема, ще стигнем и до там. Но като говорим за задължителните. Не, като всеки родител, който иска най-доброто за детето си, не мога да бъда против тези задължителни ваксини, защото те започват, както чухме и както всички знаеме, още с първите дни след раждането на детето. Не знам дали някакъв опит ми е донесло това, но докато аз бях в родилното отделение, когато се роди моя син Росен, имаше една майка, която беше абсолютно и категорично против
поставянето на ваксините и това беше много труден момент за целия екип в болничното отделение, защото те са задължителни и по закон в България те трябва да се сложат. Тя се подписваше специално, подписваше документи, че ако нещо се случи с детето, не носят отговорност екипа, че тя самата е преценила така. Аз не бих рискувала да поставя под опасност живота на детето ми и както всички разбрахме, това е по-скоро за да се избегнат по-сериозни проблеми, а не да се създадат такива. Така че за мен поставянето на тези задължителни ваксини трябва да бъде желателно и от родителите. Аз предлагам да направим една крачка напред. Другите така обсъждани ваксини са ваксините на шийката на матката, тези, които са срещу папилома вирус. Доктор Велкова, против папилома вирус, да. Това, което искам да кажа е, че втората причина за смъртност при жените след карцином на млечната жлеза е рака на шийката на матката. Благодарение на това, че са изработени вече 2 ваксини съществуват в света, този процента на заразяване на шийката на матката с човешки папилома вирус би могъл да бъде много по-малък. Доказано е, че има най-високо вирулентните ХПВ вируси, как да ги кажа, човешки папилома вируси, са 16 и 18. И двете ваксини, които се... 16-18 тип. Значи, вирус. Както грипните подтипове могат да бъдат много, ХПВ вирусите са над 70. Има ниско вирулентни, т.е. ниско... не са опасни. Има среден тип и висок рисков. И аз се включвам тук да кажа и още нещо, че сред тези 70 вида папилома вируси има и такива, които предизвикват брадавици, заболяването брадавици, така че те не са само такива, които предизвикват това число кондиломи. Да, кондиломи, плоски брадавици, обикновени брадавици. Да, така че те са една голяма група и всички се наричат човешки папилома вируси. Но всъщност доста опасни са наистина тези 2 типа, които спомена доктор Велкова и които могат да предизвикат рак на шийката на матката. И двете ваксини, които ги има в България, но ги има и в света, няма повече от 2. Едната ваксина е против, т.е. имунизира човека за 2 от щамовете, докато другата е за 4. Но е доказано чрез изследвания, че тази, която е за имунизира хората за 2 щама, най-вирулентните, които дават около 70% от рака на шийката на матка се дължи на тези вируси, дават кръстосано припокриване на още 4 подтипа. Така че се смята, че тя е де-факто с по-широк спектър на действие. Това, което искам да кажа, че има определена географска разпространеност на тези подтипове. Примерно мога да кажа със сигурност, че е установено, че в София върлуват 4 типа, които са различни от Варна и Бургас. В Плевен са различни. Това е много сериозна статистика. Да, това е абсолютно доказано. Говорила съм с генетични лаборатории, които водят тези изследвания. Смята се... Доктор Марчев от Плевен, чувал ли нещо мога да кажа, че 56 и 58, само секунда не ме прекъсвате, 56 и 58 щам, които върлуват във Варна и Бургас, се смята, че идват от Средиземноморието. Тази инфекция. Докато в София най-разпространените са 6, 11, 16 и 18 Това обаче както на мен, така и на нашите зрители, само като числа, нищо не ни говорим, обаче трябва да се пазим от 6, 11 и... Не добавя нещо. Да, можеш, разбира се. Въпрос. Доколкото знам и съм информирана, всъщност тези ваксини се поставят единствено и само на жените, които не са навършили до 25 годишна възраст. Какво се случва с тези, които са прескочили вече тази възраст и как те могат да се предпазват? Това не е вярно. Тези ваксини създават повишен имунитет. Ако жената вече е оформила своето семейство, има един партньор и е доказано, че тя няма наличие на ХПВ вирус, може да си постави, ако има
последствие допълнителни контакти. Така че ще повиши своя имунитет и след тази възраст от 25 години. Това беше добър въпрос, за да се разбере за... Така че не е граница. Ние правиме ваксината, когато момиченцето не е започнало още половия си живот. За да увеличиме шансовете то да не бъде инфектирано, т.е. даже да бъде инфектирано, да има изграден имунитет срещу тези ХПВ вируси. Тоест, кога точно трябва да се имунизират жените с ваксина против рак на маточната шийка? Тоест, само тези, които смятат, че имат рискови полови контакти. В смисъл повече. Всяко момиче горе-долу има рискови полови контакти, защото в началото то не е оформило още своя партньор, мироглед. И когато започва половия си живот, може да му се случи един, може да му се случат повече партньори в живота. Това означава ли, че само жените страдат от Не. Мъжете също страдат, но в много лека степен. Забелязва се папиломатоза на ануса и много малко върху пениса, но това са много редки случаи. Те могат да бъдат преносители, но боледуват много рядко. Един богат човек, може би един от най-богатите за всички времена, Пол Гети, като го попитали как си забогатял толкова, той каза, бех много малък, когато се научих да не слушам какво ми говорят хората, да гледам какво правят. Те могат да си говорят каквото искат. Така че аз мога да си говоря всичко, но на моите деца съм им направил всичките задължителни ваксини и когато бяха 12-13 годишна възраст, двете момиченца, които имам, пазарувах 2 ваксини срещу рак на шийката на матката. Тогава си спомням, по ния времена ми струваше някъде около 1200 лева 2 ваксини. 800 излиза за 3 ваксини. Ваксините, това искам да кажа, се правят на първи, т.е. ако се прави сега, след 1 месец се прави втората реимунизация и след 6 месеца се прави третата реимунизация и това завършва курса. Сега са малко по-евтини, може би тогава навлизаше ваксината, имаше малко спекулация търговска, но сега в момента горе-долу 800 лева. Когато заминават да учат в Англия, английското правителство им иска допълнително ваксина за менингит, която също направиха. Тоест тези неща, които са официалните държавни изисквания за родната им страна България и за Англия, където отиват да учат, спазвам закона. Доктор Георгиев, имате какво да кажете? Ще се опитахте няколко пъти да вметнете по темата за ваксините. Аз като слушах тия изказвания, ми приличаше по-скоро като сводка на ДАНС, отколкото като медицинско изявление. 21, 23, 35 върлували някакви страшни вируси и Пол Гети какво бил казал. Вече аз обещавам, че ще си направя ваксина за шийката на матката, след като чух тази страхотия тук. Мисля, че е по-добре да си направиш ваксина срещу кондиломи, ако съществува такава ваксина. А според мен е най-добре доктор Велкова да покаже демонстрация. Първо дали имате наличие, защото би могло, има си специални тестове за мъже. Мисля, че значи на тест доктор Велкова. Задължително тези ваксини, които ни предпазват, те нямат само желание да въртат бизнеса. Доктор Марчев пак ни наплаши тук с злите доктори, които се чудят как да те обудат. Ваксината върши своята работа и е добре да бъде ползвана. Има, разбира се, такива религиозни, верски и аз не знам още какви предположения, които могат да касаят родителя. Лошото обаче, че тежестта на проблема се стоварва върху детето. И вие сами ще решите дали да бъде правено това нещо или не. Доктор Николай Георгиев, специалист по обща, пластично-естетична и реконструктивна хирургия. Това, което искам да покажа, е как взимаме титулна маска и изследване за папилома вирус. Нека да покажем на всички млади момичета. Ето това е един спекулум. Трябва жената естествено да не е девствена. Тогава можем да вземем титулна маска. Преди това е невъзможно. Това е един спекулум, който се въвежда. И ето тук в това прозорче, което отваряме, виждаме шийката на матката. След като я видиме и фиксираме де-факто спекулума чрез ето това бутонче, но не го отваряме толкова, разбира се, толкова е достатъчно. Ето това са четчици за титулна маска. Тези четчици приличат на тези, с които си чистиме бутилки, примерно. Само, че в по-малък вариант. Те леко задират, за да може да оберат клетки. Понякога може да има оскъдно кръв върху чечицата или върху предметното стъкло, с което намазваме, но това не е притеснително. Това е стъклото. След това какво правиме? Ето, взимаме тези стъкла. Това се взима от външната част на шийката на матката. След като го вземеме, ето така размазваме. По същия начин се прониква в cervicалния канал с втора чечица, така, и се намазва на второто предметно стъкло. Надписва се и се изпраща на цитолог, за да може да провери. Колко време отнема?
получаването на резултатите? Горе-долу максимум 5 дни. Зависи от лабораторията, дали има на място, дали трябва да се транспортира. 5 дни максимум. Това, което искам да покажа, е няколко изследвания, които се правят за ХПВ инфекция. Това е един вид четчица. Това е вече друго изследване. За различните лаборатории си имат различни... Това си е вече за ХПВ, така е? Това е за цитона маска. Това е когато при цитоната маска има отклонение. Има отклонение. Задължително, да, трябва да направим едно такова изследване, което е на ДНК анализ се прави на вирусите и се изпраща съответно лаборатория. Аз да питам, като една жена, която има дете вече, която предполага... И то доста здравно информирана, виждам от въпросите, които задава. Колко пъти в годината си правиш такива профилактични изследвания? Ами то вече беше казано, когато имаме само един партньор и знаеш, че нямаш този папиломавирус, не би трябвало да имаме притеснения. Но доколкото съм информирана, е редно през 3 години, така един такъв период от време да се направи. Съжалявам, да. Сега ще разбия твоите представи. В никакъв случай не. Това е много дълъг период от време. Това е само заради партньора, но заради другите заболявания, свързани. Защото може да имаме някоя скрита инфекция, която не се е проявила в даден момент. За папиломавирус. Да, цитона маска трябва да си взимате задължително. Да. Аз отговорих по въпроса за папиломавируса, който така ми беше казано, че се изследва през 3 години. Искам да попитам на колко време ходиш на профилактичен преглед? Разбира се, 2 пъти в годината поне. Точно, така много правилно. И следващата демонстрация. Сега следващата демонстрация, която искам да покажа, пак със същия този спекулум се прониква. Има няколко... Лабораториите се предоставят материалите, с които да работиме, защото те са специфични за тяхната лаборатория. Една от най-често използваните, това е един сух тампон, който се прониква в шийката на матката, върти се определено време, за да може да се отделят клетки и след това се обира от външната част на шийката на матката, затваря се и се изпраща за изследване. Тоест пациента сам си го носи, защото... И това изследване за колко време също става готово? Горе-долу пак една седмица. Пак една седмица. Значи една седмица сме в тръпни очакване на резултат. Има нов тип изследване, което това е една специална четчица и това е един разтвор. Това, което искам да кажа, че точно с тази четчица и този разтвор изследването може да предстои 30 дена. И в един момент вие да решите, че искате за още нещо да си изследвате. Това не е много груба четка. Няма как. Трябва да зададе клетки. Нищо, че зараства много бързичко, няма да има никакъв проблем, освен оскъдно кървене. С тази четчица се прониква в шийката, завърта се 5 пъти задължително и се поставя в този разтвор, завърта се също няколко пъти и се изпраща за изследване. Искам да кажа, че с този разтвор може да се изследва всичко. Както цитона маска, така някаква инфекция бактериална, за анаероби, за аероби, за гъбички, за микоплазма, уреплазма, всичко, което би могло да се случи на една жена като инфекция, защото често идват жени, които казват, искам всичко да ми изследвате. Но в такава една среда може всичко наистина да се изследва. Не мога да кажа колко финансово ще струва, не съм се поинтересувала, но иначе трябва да се правят за всяко изследване, трябва да се прави отделно. Да кажем и няколко думи за колпоскопското изследване. Колпоскопското е изследване с микроскоп на маточната шийка. Налага се да се прави, когато вземем цитона маска и цитолога ни каже, виждам еди какво си, желателно е правена на колпоскопия или пожелателно от самия гинеколог. Намазваме с определени разтвори и де-факто клетките на шийката на матката се променят. Благодарение на белтъците, които се съдържат в клетките, те се променят и ние ги виждаме ясно. Често в модерните кабинети самия пациент също има монитор, който вижда, така че му става много по-ясно, когато отбелязваме дадени промени и решаваме дали да вземем биопсия, за да вземем по-дълбок срез от тъканта, не повърхностно, както е с цитона маската, чрез този метод. Като говорим за тези 3 вида изследвания, кой е най-достоверният и може ли да стане някъде объркване? Примерно цитономаската да бъде втора група, пък на колпоскопското изследване да се виждат изменения на клетките. Може ли да се допусне някъде грешка и какви са етапите? Важното е да има добър цитолог и хистолог в дадено звено. Добър, казвам, който разбира от тези неща. Не ми се е случвало да се обърка, поне на мен в моята практика не ми се е случвало. Обикновено това, което виждам на цитограмата, т.е. изследването, което ми връща цитолога, обикновено винаги ми се покрива и клинично в моите случаи. Не съм имала изненади до сега. Сега обаче искам да се върнем обратно към
противогрипните ваксини, да дадем думата на доктор Марчев да поговорим малко повече за тях, с какво се различават те. Те не са задължителни и ето тук вече може да си опонираме с вас сериозно. Противогрипните ваксини са слабо ефикасни ваксини. Желателно. В смисъл, че обикновено грипа и технологията е следната. Грипа обикновено идва през зимата. Маземното кълбо, като всяко кълбо е кръгло и когато през над е лято, от отсрещната страна, примерно в Нова Зеландия, е зима. И когато се знае каква е инфекцията в момента в Нова Зеландия от отсрещната страна, в Азия, когато при нас е лято, хипотезата е, че може би тия вируси ще се прехвърлят при нас, когато при нас дойде зимата. Тази хипотеза често е вярна, но не винаги. Поради тази причина през 5-6 години ефикасността на грипните ваксини е само 40%. Тоест, тя те пази в 40% от случаите, в 60% от случаите не те пази. Заради това те са слабо ефикасни ваксини. И много хора си правят противогрипна ваксина, разболяват се от грип и казват, това ваксините са една измислица, измислена да ни източи парите, значи аз няма да си правя ваксината за полиомиелит на децата. Статистиката показва смъртни случаи след поставяне на противогрипна ваксина и то на деца. Аз предлагам обаче да я поставим въпреки всичко и да я демонстрираме. Значи, смъртни случаи след ваксина има един много умен професор, може академик да е станал, Захари Кръстев. Той казваше, непрекъснато ми карат разни пациенти, защото той е гастроентеролог, защото им приушало след ядене. И вика, човек яде 3 пъти на ден. Когато и да му приушее, се след някой от яденетата. Така че на човек, който му е правени ваксини, винаги може да му се случи нещо и се ще е след някой от ваксините. Ние тук хубаво си говорим за плюсовете и минусите на ваксината, но аз предлагам да го направим нагледно. Може ли някой от вас да бъде имунизиран сега в студиото? Всички можем, но доктор Марчев... Дига ръка. Дига ръка. Обаче, кой обаче интересно ще направи имунизацията? Ето аз. Айде, заповядайте. Нека ръка. Тази ваксина, която ще постави, се поставя подкожно. Тя е готова форма и не е необходимо абсолютно нищо да й се прави, освен да се разопакова. Ваксините за Human Papilloma вирус, те се бият мускулно, малко по-различно, но са подобни шприц форми, които... Така. Доктор Марчев, страх ли ви е? Не. Доктор Велко е човек, на когото вярвам. Би трябвало гинеколог да слага ваксина. Ма чакай, ние слагаме ваксини. Разбира се. Сега, дезинфекцира се естествено местенцето, изчаква се да изсъхне. Даме го на мен. Да те го държа. Обикновено с спирт, тук не знам какво сте сложили. Спирт беше. Добре. Гоним. Ето. Така, ето вижте колко е тънка тази игличка. Тя е за подкожно приложение. Мускулната е малко по-дълга. Това, което се прави, се изгонва въздуха отвътре, докато се появи една малка капчица отгоре върху игличката. Мисля, че всички видяхте. Не знам дали ме виждат камерите. Ето така се захваща кожна гънка, за да може иглата да навлезе в подкожното пространство и се налага. Нека да обясним на зрителите, че всъщност противогрипните ваксини са готови форми, които са стерилни и няма никаква опасност да предизвикат каквато и да било външна инфекция. Тоест инфекция при поставянето, ако се поставят нормално. За да се разнесе лекарството, се разтрива. Боли ли доктор Марчев? Не, никак не се усеща. Значи няма да ви мислим, вече сте имунизирани. Моите ръце, абсурд. Никакви проверява се дали има кървене. Няма кървене в случая и... Аплодисменти за доктор Марчев. Какво си взе като извод от темата, която днес... Това, което като родител знаме, че всеки родител иска най-доброто за детето си и ако то много боледува, аз съм сигурна, че този родител ще вземе решение да вакцинира детето си или да предприеме някакви мерки то да не страда. Много ви благодаря за темата днес, която разгледахме. Сега е време на духовната част. Довиждане. Много ми е приятно да кажа добър ден и на духовните ни специалисти. Днес гост в студиото е Кристина Димитрова. Здравей, Криси! Здравейте. Днес ще разберем как да развиваме духовната си сила. Ще видим и какво означава пътя на живота в нумерологията и ще продължим сбъдването на желанието според дървото на Кабала. След рекламите ще видите. Значи, това е едно упражнение, което го правите 500 пъти на ден. Аз ви гарантирам, че няма да има болест, която да ви хване. Което означава, че това е типичната жена, която в един момент може да ти изготви една страшна мусака, но в следващия момент може да ти тресне два шамара, защото примерно не си подарила една цвете. Ти си мусаката на главата.
Сега, нека да дойдем към тройката. Тройката, тази сфера се казва разбиране. В тази сфера се ражда всичко, което ни е познато. Погледни към мен, изправи се. Седни така и хвани ръцете тук. Така. Дай ми ги по-напред. Така. Дай сега теглото върху лактите. Да. И хоп горе. Как да развием духовната си сила? Какво ни помага да се превърнем в по-добри, по-смислени хора? Как да се обърнем към вътрешното си аз и има ли рецепта за по-добър дух? Ето за това ще си говорим днес. Защо в днешно време е важно да имаме здрав дух и да сме духовно извисени? Криси, като наш гост ще дам думата първо на теб. Вътрешното ми аз го иска да бъде така, защото без да полагам някакви огромни усилия и без да съм си задала такава цел да бъда духовна личност, през последните, така наблюдавам 7-8-10 на години, без да искам изграждам някаква духовна... духовна същност духовната си същност, да. Някакво духовно равновесие, би го казала, някаква хармония, която да бъде между вътрешното ми аз и външното. И може би това става... Значи, задавала съм си въпроса и съм стигнала до мисълта, че човек мисли ли положително, това, което аз много умея да го правя. Просто няма ли... Да, съм изключително позитивен човек. Например, сутрин ставам, независимо рано или по-късничко, зависимо с кога съм си легнала и какви ангажименти съм имала, но с отварянето на очите аз започвам да мисля положително. Хубавите неща от живота. И затваряйки си очите, пък вечер преди да заспа, ми се появяват едни много красиви кръгове. Не знам дали това е нещо общо с медитация или такива неща. Към Розалия, защото ги чух как ти разменят реплики преди старта на предаването. Някакви цветни кръгове, преди да заспам и се случва това, красиви картини. Не, без да има някакви илюстровани картини. Не знам това нормално ли е или какво се случва. Анализирай това, моля те. И така заспивам в някакви сладки сънища. След това, събуждайки се, започвам да мисля положително, мисля хубави неща. Общо взето съм изкоренила, всъщност може би никога не съм чувствала някаква злоба, някаква завист. Нещо, което страшно много ме балансира и ме кара да се чувствам прекрасно просто. Розалия, анализирай това, което тя каза със светлините. Всъщност, това е изключително важно, което Кристина казва, че ние трябва да мислим положително, че трябва да виждаме красиви неща, че не трябва да бъдем завистливи и да поглеждаме към хората, но това е първата стъпка към духовния ни път и е изключително важно. За да може вече да се усъвършенстваме като духовни същества, има, разбира се, един много по-дълъг път, в който трябва да работим върху себе си, за да бъдем господари на това, което сме. Розалия Тинкова, специалист по кристалотерапия. Чрез духовни практики, чрез йога и всичко, което е свързано с духа, можем ли да престанем да завиждаме, да престанем да се караме с хората, да искаме чужди неща, да сме прекалено материални? Да, абсолютно е възможно. Аз се занимавам от 10 години с тези неща. Имам хора, които идват при мен от 10 години и аз имам щастието да проследявам тяхното развитие. Галина Бел, специалист по лайф коучинг, йога и рейки. С Криси много съм доволна, че днес тя е при нас. Аз бях много приятно изненадан. Ние се познаваме от много дълги години. И мога да заявя смело и твърдо, че Криси винаги е била такава. Тя винаги е била много позитивна, усмихната, никога не си е слагала така неща на сърцето. Той личи на визията просто. Да, абсолютно. Но тя просто е така устроена. Някои хора просто някои хора просто имат късмета да се родят с тая настройка. Човек може
може да достигне до едно духовно развитие, до едно обръщане към себе си. Това е, което аз се опитвам през цялото време, откакто сме започнали с тези предавания. Искам да се обърна към хората и да разберат, че наистина силата е в тях. Време е направо да покажем нагледно с какво ще започнем. Медитация. Аз бих предложила, ако искате, искам само, тя ще добави Розалия после допълнително неща за медитацията. Аз искам само да добавя, че това е една такава специално за предаването я направих тази медитация. Тя е много късичка, много приятна и бих помолила зрителите, пък и нашата публика тук, ако искат да се потопят 5 минутки, не е необходимо повече. 5 минутки да се потопиш, да усетиш и да се оставиш за секунда в тази енергия и после като отворим очи... Значи, уважаеми зрители, заемете удобна позиция и медитираме 5 минути. Супер. Хубаво е да седнете удобно, гърбът ви да е изправен или, ако имате възможност, просто да легнете, да отворите краката малко и ръцете да отдалечите от тялото и дланите да са ви обърнати нагоре. Нищо повече. Ако седите, седнете просто изправени, така че да ви е удобно. Публиката? Включете се, бъдете си. Или полегнете така, ако ви е удобно, Не кръстосвайте крака, ако е възможно. Няма нужда да държите така ръцете. Отпуснете се, просто се отпуснете. И заспете. Трябва ли нещо да си казваме? Нищо не си казва, нищо, Маги, просто отпусни се. Просто се отпуска. Да, седни даже, ако искаш така. Не е необходимо и така. Няма никаква театралност, тези неща. Просто седни и се прибери. И нека да ти бъде удобно. Сега се концентрирай върху дъха си и остави тялото си да диша своя собствен ритъм. Наблюдавай съвсем безучастно как дъхът ти идва и си отива. Идва и си отива. С всеки дъх, който поемаш, усещаш как тялото ти се отпуска и натежава. С всеки дъх, който поемаш, съзнанието ти се изпълва все повече и повече със спокойствие и тишина. Остави всички негативни мисли, всичко, което те тревожи, всяка критика и недоволство. Просто да се разтопят в дъха ти. Нека всички подсъзнателни страхове и негативни нагласи се разтворят в дъха ти. Пусни ги. Просто дишай и ги пусни да си отидат, докато в теб настъпи пълен покой. Пълен покой. Докато се наслаждаваш на спокойствието и на тишината, концентрирай се сега в областта на сърцето. Съсредоточи се колкото можеш по-добре в тази област. Дори да почувстваш лека тежест, не се притеснявай. Остави нея да се разтопи в дъха ти. А сега представи си как в тази област, сърдечната област, се появява една прекрасна, мека, златна светлина, изпълнена с мъдрост и любов. Почувствай как тази мека златна светлина, изпълнена с мъдрост и любов, започва да се разширява и да изпълва цялото ти същество. Всяка клетка на тялото попива тази лечебна светлина. Почувствай как се разширяваш и растеш, осъзнавайки внезапно цялата си сила, цялата си мъдрост и любов, които винаги си носил в себе си.
Усети сега как едно уютно чувство на свобода, на сигурност и на вяра в живота те обгръща. Като нежен, златен облак. Топъл и изкрящ. Потопи се в това вълшебно чувство и се наслади. Остани още няколко минути, няколко мига в това състояние. Потопи се и се наслади. Зареден с тази златна светлина, се върни сега към тялото си и усети колко са релаксирани краката, ръцете, раменете и главата. Вдишай и издишай. Отвори очи и се усмихни. Добре ли се чувства? Направо смехотно. Така, понеже виждам, че всички са много ентусирани. Може ли да не си говорите помежду си? Кажи ни какво почувства, сподели го на всички, не само на нея. Ами, явно тя има доста въздействащ глас, много опит, някак си просто чувство, че е родена за такова нещо, защото хиляди пъти съм била на медитации. Хиляди пъти съм била на различни учения, в планина, на море, в гора и така нататък. А успя в студиото, в студиото е сега да усетиш повече, отколкото... Да, наистина много интересно. Браво, Благодаря. За мен също беше изключително релаксиращо. Аз дори нямах желание да си отварям очите накрая. Да предавате да Аз съм абсолютно съгласна с тебе, защото от една година експериментирам и много исках да хода на йога. От една година експериментирам и ходих на различни учители по йога. Почти навсякъде просто свършвайки урока, нали, опитвам се да хода втори, трети път, но виждам, че не е моето място. Не е точно моя курс, където съм била. Сега от 2 месеца най-сетне намерих своя духовен учител, или как да кажа, аз не знам как. Наистина, един преподавател по йога, дама, която много така общи, много успокояващо ми действа и страшно зареждащо и аз наистина се чувствам изключително красива външно и вътрешно. Ти много хубаво си го каза, защото точно на това действие на самочувствието и на начина, по който се изразява. Мога ли да вмеча нещо? Някакъв страхотен вътрешен баланс ми създава и дори здравословно се чувствам много добре. Да. Галя, ще вметнеш? Искам да вметна нещо. Да, виж, аз пак казвам, аз се занимавам може би 20 години с най-различни техники. Не случайно съм се спряла на йога. И не случайно, значи за мен е много важно, при мен часа винаги завършва с някакъв вид медитация. Първо правиме автосугестия. Ще ми помогнеш и тук? Да, тя сега ще дам думата да разкаже подробно. На български ми е малко трудно, защото аз съм го учила на немски и на английски, го преподавам на немски и английски. Някои думички просто ми се губят. Но, което е много важно за мен, по този начин ние задълбочаваме тази релаксация. Ние успокояваме вегетативната нервна система, която е активирана. Те се делят на симпатикова и парасимпатикова. Както и да е, това са подробности. Знаеш ли, само искам да те попитам нещо. Като човек, който току-що изпита това, което ти приложи твоята техника върху себе си, на мен обаче ми прави впечатление, че аз не бях толкова концентрирана. Колко време трябва да продължи медитацията във времето, така че наистина да усетиш, да изпиташ цялото това удовлетворение и абсолютно духовно да се заредиш от всякъде, без да има нещо празно останало. Значи сега, разбира се, като всичко останало, това също е процес. Значи, ако имаме възможност да чуваме какво се случва с нашите глави постоянно и непрекъснато, просто ще бъдем шокирани от шума, който има вътре. И е съвсем нормално, когато човек отиде на йога или някъде на медитация, да не може да хване ума си. Да се концентрирам на 100%. Защото мислите са ти там. Не е нужно да се концентрираш. Не е нужно да се концентрираш, просто трябва да се отпуснеш. Това е въпрос
на последователност, разбираш ли? И най-важното, което исках аз да кажа, когато Криси говореше, откъде тръгнах аз, общо взето, повечето медитации, на които аз съм присъствала и съм била, са ужасно дълги. А кой е най-добрият вариант? Йога, там напрягаш и релаксираш, след това релаксираш и късичка медитация. Без много картини, без много да се натоварва съзнанието с мисли. Остави... Просто да изчистиш цялото си от отрицателната И това е процес. Всички школи са различни, всеки има различни методи. За мен е, когато ти не познаваш нещо, не можеш да го коментираш. Тоест, всеки познавайки своя метод, знае опита и знае какво постига. Първо искам да кажа няколко думи въобще за медитация. Понеже повечето хора казват, за какво да правим медитация? Каква е причината да правим медитация? Изключително важно е хората да разберат защо е тази медитация. Тази медитация е най-вече за да успокои ума. Една от причините е за да успокои ума. Втората причина е да ни изчисти от всички негативизми, които има в нас. И така да се каже, да ни направи господари на нашето тяло. И физическо, и емоционално, и етерно, и умствено. Тоест да бъдем вече, да започнем от една по-друга позиция да ръководиме нашия живот. Така че медитацията способства невероятно много за това. Много е важно хората да знаят, че медитация не е просто да седнеш тук сега, дай да медитираме. Защото тук има и друго нещо, има други същества, има друга обстановка. Точно място, изчистителната енергия. Разбира се, за мен е изключително важно обкръжаваща среда. Първо, обкръжаваща среда трябва да е достатъчно комфортна за това и най-вече ти трябва да попиташ, примерно, ако отидеш в гората и там има наистина, както говорихме в предишни теми, примерно за духове или с какво ли не, трябва да помолиш самата обстановка да те приеме, за да можеш ти да се чувстваш комфортно там. След което трябва да поискаш защита от тези, в които вярваш, че те защитават. Примерно от светлината или от същества, в които вярваш, или от просветлени същества, или от Исус Христос, или който и да било, който ти вярваш. И след което вече да направиш мотивацията. Това нещо също е изключително важно. Много хора медитират, просто сядат и медитират, но те не изразяват своята мотивация, защо го правят. Тоест ти трябва да заявиш много простичко вътре на себе си, защо правиш тази медитация. Примерно, аз правя тази медитация, за да постигна просветление. Или аз правя тази медитация, за да бъда спокоен винаги. Или аз правя тази медитация, за да мога да бъда здрав и за балансиране. Предлагам ти да не губим никакво време. Виждам, че си се подготвила и нагледно демонстрирайки да ни обясниш по какъв начин ни зарежда. Само трябва да си намеря един доброволец от публиката. Аз мисля, че ще има такива желаещи. Защото ще покажа една малко страшна позичка. Страшна, нали? Тя не е никак страшна. Но искам да покажа, че всеки човек може да се занимава с тези неща. Изобщо не е нищо страшно, просто трябва да ме слушате и да е много внимателно и да правите точно това, което ви приказвам. Някой да има желаещ кръвно нещо, проблеми с високо кръвно нещо. Здрав и прав! Къде искам да седна там? Не към мене се обърни. Ела напред малко. И ето така седни, както аз съм седнала. Седни си на петите. Така. Опъни краката назад. Да, и ми дай сега тук главата надолу. Началото си остави на земята. Така. И натам. Пусни ръцете към петите. Така. Това е много важно. Седни малко, седни. Преди да се качиме да застанем в стойка на глава, за да може кръвта да се стече в главата, за да не е такъв шок за тялото. Като се дигне изведнъж, пусни ръцете. Тази поза се казва детска поза. Тя подготвя тялото за следващата поза, която е стойка на глава. Сега погледни към мене. Погледни към мене, изправи се. Седни така и хвани ръцете тук. Така. Дай ми ги по-напред. Така. Дай сега теглото върху лактите и ми дай ръцете напред. Прекръсти пръстите и ги отвори. Тук. Не, ето така. Окей. И слагаш ето тази част на главата, не темето и челото на земята. Не отваряй повече лактите. Тук. Челото ти е на земята, нали? Окей. Може ли да дигнеш кръпто нагоре? Да, изправи се. Така, чакай. Тук нагоре. Това нагоре. Нагоре. Да, така. Окей. И сега върви с краката напред към тялото. Лекичко, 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 лекичко. Тук стои. Дигни нагоре. Тук. Не. Остави долу крака. Дигни нагоре. И ми дай това коляно към тялото. Към тялото, да. И хоп, горе.
Окей. Това е дистанция. Окей. Върни се обратно. Така. И пак седни в тази детска поза, с която започнахме в началото. Просто седни на петите. Седни на петите и стави глава. Дай ми ръцете назад. Седни хубаво. Остави главата и се отпусни. Това връща тялото обратно към нормалния му ритъм. Че казват, това трябваше жена да го направи. Жените ли са по-гъвкави или мъжете? Не, изобщо няма. Кажи, има ли значение? Седни. Благодаря ти много. Как беше? Малко странно? Не, добре. След рекламите ще видите. Значи, това е едно упражнение, което го правите 500 пъти на ден. Аз ви гарантирам, че няма да има болест, която да ви хване. Което означава, че това е типичната жена, която в един момент може да ти изготви една страшна мусака, но в следващия момент може да ти тресне два шамара, защото примерно не си подарила едно цвете. Ти сипе мусаката на главата. Сега, нека да дойдем към тройката. Тройката, тази сфера се казва разбиране. В тази сфера се ражда всичко, което ни е познато. Специалистите току-що видяхте нещо уникално. Говорим за духовната сила. Един човек, който никога не е имал нищо общо с йогата, днес застана на челна стойка. Стойката се казва? Стойка на глава. Стойка на глава. Да. И видяхме, хубавото е, че той наистина никога не е практикувал. Ти сама го каза. Да. И видяхме как лесно се изправи, с твоя помощ, разбира се. Естествено, да. Пак казвам, йогата не е свързана. Много хора бъркат, че йогата е свързана с някакви супер сложни акробатически упражнения. На мен ми се видя сложно да ти кажа. Аз затова малко бях доста така притеснена, че точно тази поза сега трябва да покажа. Но ето това показва за един човек, който никога не се е занимавал с правилен подход, с вярата в себе си, може да застане в тази поза. А стойката на глава има много интересно символично значение. И то е, аз наблюдавам хора, които идват при мене. Значи, когато човек не може да застане в началото на стойка на глава, общо взето показва, че той човек има страх от промените в живота си. Защо? Защото, какво казваме ние? Живота ми е нагоре с краката. Интересна логика. Кристина, би ли застанала в тази стойка? Аз вече застанах и то много бързо успях да застана. Тя е такава да се занимава с йога. От първи път успях да направя тази стойка. Какво тяло? Беше ми приятно. Аз не мога да разкажа да го определя. Човек трябва да го направи. Направи го с лекота. Чувствах се свободна. Разтоварена. Свободна най-вече. Направих нещо, което първоначално си мислих, че е трудно. Първоначално си мислих, че е трудно и го направих с адска лекота и това ми даде някакво адско самочувствие. И това е, което е при йогата изключително интересно. Че човек тръгва така малко с едно, дали мога, това вечно съмнение в себе си. Не, то е присъщо за всеки втори човек, по принцип, като съмнение. И сега, когато човек преодолее това нещо и види такива мънички успехи, когато се случат, просто ти започваш да вярваш в себе си и гледаш на себе си по друг начин. Искам и да провокирам и Розалия да покаже някоя духовна практика и тя, защото съм сигурна, че ще ни покаже нещо много интересно и различно. Аз точно това искам да кажа, че йогата има много разновидности на йога, хиляди разновидности на йога. Това, което аз специално и ние практикуваме и преподаваме, е нещо малко по-различно. То работи едновременно върху 7-те енергийни тела и няма толкова изявен физически аспект. Но няколко съчетава се в едно и визуализация, и физическо упражнение, и примерно други... Аз си го обясня, може би, докато го направя. Докато го правиш. Да. Добре. Ти сама ли ще си го правиш? Да, сама ще си го... То е нещо толкова лесно, че мога и да не го правя, мога само да го обясня. Важното и много изключително първостепенно е да застанете в правилната поза. Правилната поза е винаги да сме отпуснати. Раменете са изключително отпуснати, краката са точно на разстоянието на каквото са раменете. Подмишниците са леко отворени, коленете леко свити и опашката ни
е издадена напред. Изключително важно е също така да стегнем първа чакра, който може. Това е така, едно, като ви се ходи до туалетна, се стискате. По този начин ние затваряме енергията и езика да е на небцето. Това са по-сакрални неща, които задължително трябва да се изпълняват при тези упражнения. Другото и много важно нещо е визуализацията. Първо, на първото упражнение, което ще ви покажа, е много важно за доктори, за хора, които работят с пациенти, за хора, които примерно са масажисти или по цял ден имат среща с хора и ги докосват. Това изключително много развива тяхната способност да се защитават от енергията и да са пречистени. Примерно, представете си, че се намирате, че вашето тяло е огромно, колкото цялата Вселена. Краката ви са много дълбоко в земята, а главата ви е много високо в небето. И вашето тяло е огромно. Представете си, че стоите от тук във вода, примерно в океан или в езеро, няма значение дали е спокойна. И как вдигате ръцете си по този начин, като все едно изтегляте водата. Но наистина я изтегляте и я виждате с очите си. След което отпускате надолу и натискате много силно, като я връщате обратно. Ръката трябва да е точно под прав ъгъл при всички положения. И после го правите отново нагоре. Трябва да се прави много бавно. И много хора, може би, които са занимавали с чигунг или с цигун, както някои го наричат, ще видят, че това е упражнение, което е положително прилича на цигунга, но не е точно. Пак е от Китай идва тази техника. Има и много други. Примерно има едно, което го използват монасите за дълъг живот и казват, че всички, които са стигнали до много дълбока старост и все още имат сила, бих искал и него да покажа, което наистина всеки човек може да го упражнява. Да ставате в същата поза, както преди малко обясних, само че искам да го направя отстрани. Ние сме зад теб, ти си продължава и напред си се обърни към камерите, ние ще си правим за теб. Значи, както казах, много е важно първа чакра да е стегната леко напред, да е таза, леко свити коленете и отпуснете ръцете напълно, езика да е на небцето. И си представете как просто вдигате ръцете. Значи, изключително важно е при тези упражнения не да ги правите просто, а първо да помислите за упражнението, да си го представите в главата и да дадете дирекция на тялото да го направи. Това е много, много важно. Значи в момента, в който вдигате ръцете, вие вече сте си го представили и просто отпускате. Значи това е едно упражнение, което ако го правите 500 пъти на ден, аз ви гарантирам, че няма да има болест, която да ви хване. Много е лесно, изключително лесно. Розалия, това е сериозно предизвикателство. Това е много приятно, между другото. Да. Това е упражнение за 500 пъти. Изключително лесно. Няма човек, който да не може да го направи. Малко ще ви е трудно на 200-я път. Точно отрицателната енергия. Нищо не си мислиш. Просто само това се прави. Яна там, към празното пространство. Това са две упражнения. Първото, както казах, е много важно. Всеки, който го прави, може да се предпази. То се прави за около 100 пъти, но за да стигнете до това ви трябват поне 4 месеца. А това упражнение, което последно показах, е наистина за дълъг живот и ви дава една виталност, една радост в живота, която е невероятна. Може само това упражнение да се вземе и да се прави на един ден. 500 пъти или 1000 пъти е достатъчно. Примерно да се дели на 2 пъти. Другото нещо, което искам да ви покажа, е консолидирането на енергия. Когато се прави много дълго такова едно упражнение, е добре енергията да се консолидира, да се организира, така да се каже. Не знае как се казва на български точно консолидация. Така, примерно, това е една мудра. Мудра означава позиция на ръцете. Ето с тази мудра, независимо какво упражнение сте правили, което ви е леко дисбалансирало или предизвикало вас някаква енергия, ето като едно мостче, това го поставяме на пъпа. Точно пъпа ни остава по средата на тази. И се концентрираме вътре в нашето тяло, точно където е пъпа в центъра на тялото, но вътре в една, ако е през деня, златна точка, ако е вечер, сребърна като луната, бяла. И по този начин, оставайки там за около 2 минути, ние консолидираме цялата енергия. И тази енергия, която е започвала да се движи в нашето тяло и вече е вече може да работи, не изтича просто, а остава и генерира още повече енергия, за да може ние да работим и да се чувстваме добре. Това, Розалия, се прави всяка сутрин. Да.
По принцип, с консолидираната енергия, ако държим тази мудра, има още нещо, което е изключително интересно и бих искала да го споделя, понеже е важно за хората. Сутрин може да го използвате и само това като свързване с всички останали човешки същества. Примерно слагате тази мудра на пъпа, но си представяте точката във втора чакра. И с любовта в сърцето си се свързвате с целия свят, като лъчи от слънцето. Това е една невероятна техника, която много лесно после ви дава хубаво настроение през деня. Страхотно. Браво, Тяви! Сега ще видим един метод, който ни дава силата да направим промяната, която напразно сме преследвали с усилията на волята или осланяйки се на някои от многобройните системи за позитивно мислене. Става дума за инсайтинг, интензивно дишане. Вижте. Здравейте! Днес ще ви покажа инсайтинг, интензивното дишане. Заличаваме паузата между вдишване и издишване и започваме да дишаме много по-дълбоко и малко по-бързо от нормалният ни ритъм за дишане. Това води до индуциране на трансови или променени състояния на съзнанието, които водят до освобождаване на психотравмите, мощна психотерапевтична практика и същевременно духовна практика, която може да ни открие пътя в живота ни и да ни накара да изразиме личностния си потенциал. Сега започваме да дишаме едновременно корем, гърди, надключично дишане, максимално дълбоко през носа. Дишането не може да ни причини нищо. То просто вади нещата, които ние носим в себе си. Разчим. Още по-дълбоко. Не вярвам да има кой знае каква разлика или значение от това дишане, което ще покажем, ще практикуваме, защото все пак човек през целия си съзнателен живот диша. Доктор Тенчев е симпатичен млад човек, но не знам какво точно ще направи, какво има толкова различно в това дишане. Още по-дълбоко. Издишваш до край. И сега една идея по-бързо, без да губиш дълбочина. Никога не може в началото да се каже някой човек дали ще диша добре или не. Това проличава при разгръщане на самата сесия, която продължава около час и половина-два чисто дишане. Но в случая тя започва да диша много добре. Сващанията ще станат все по-силни. Ако поддържаш дишането, в момента ти го намали. Ще станат до степен, в която се получи така наречената акушерска ръка с контрактури. Това е центъра, в който се трупа генерализирана тревожност. Ако усещаш тежест тук, да, това са много потиснати емоции през годините. Областта на сърцето, не случайно казано, че сърцето ни топти от влюбване или ни боли, от нанесена рана, емоционална. Тези емоции застиват в мускулатурата, дишането започва да ги размразява и да освобождава тази застинала енергия там. Още по-дълбоко и по-бързо. Ето вече акушерската ръка почва да се образува. Тези изтръпвания, тези контрактури на ръцете са характерни за мускулни блокажи, които са релевантни на определени психически блокажи, които Деси носи в своята психика. Сковаване на ръце плюс уста, това са средствата за комуникация. Усещам едно цялостно изтърпване на тялото, крайниците, ръце, крака, мускулни спазми на лицето, схващане на устните. Трябва да се каже, че това не е просто физическо упражнение, това не е просто ефект от хипервентилацията. Това е освобождаване на всичко, натрупано в нас, което не е част от нас. Тук има напрежение, нали? Не. Това е центъра за генерализираната тревожност. Това е центъра за самооценката пътъм, центъра за емоционалните блокажи. Много силна болка. Много силна болка, което показва, че не е на мястото, където трябва да е. Компромисите водят до това. Значи, ето това сти, всичко, с което се съгласила, не е било част от теб. В момента, в който започваш да се схващаш, първо изпитваш някакъв страх, защото все пак ти усещаш, че крайниците, всичко ти се схваща, но някакси не е такъв панически страх да спреш, да станеш и да избягаш, но някакси почва да ти харесва повече и повече. В смисъл, искаш да видиш какво ще стане,
като продължиш да се схващаш. От тук нататък, най-вероятно след като се освобождат физическите блокажи, предстои освобождане на емоционалните блокажи. Твърде вероятно е тя да освободи някои емоции, които дълго време е задържал и потискал в себе си. Честно казано, съм много доволна. Наистина да освободи се от тялото някаква негативна енергия. И наистина след края на това схващане идва едно отпускане, една релаксация, едно някакси по-свободно движение на кръв, ако щеш, на мисли, на всичко. Бъдете уникални, бъдете себе си. Дишането е път към възвръщане на истинското ни аз и към това да докажем, че мечтите ги има, за да се сбъдват. Вие сте специалистите. Днес си говорим за духовната сила. Току-що видяхме инсайтинг, интензивно дишане. Галя ще го коментира само след секунди. Искам да кажа добре дошла на Ивена по-форията в нашето студио. Ивена, искам да те попитам, ти някога опитвала ли си да развиваш своята духовна същност? Правила ли си някакви духовни упражнения, медитации? Веднъж ще се пробвах йога, нали, тук видях някакви движения, домашна, купих си първа и втора част, не само първа. Да, първата крачка си я направила. Да, първа и втора част си купих и домашно и реших да се пробвам. Искам да ви кажа, значи има си специалисти за тия неща и човек трябва да си ходи при такива хора, защото аз когато го направих, ако искате ми вярвайте, сутринта, като се събудих, врата ми беше и така. Цела седмица. Значи не знам какво правих. Не го прави сама, защото и за дишането, което видяхме току-що, Галя каза, че е много опасно, ако не го прави човек, който аз се концентрирах след това в това, което казва човека. За първи път виждам такова нещо. Аз не съм виждала никога до сега. Може и да има нещо, не искам да се изразявам негативно. След като момичето, което се подложи на това нещо, е доволно, предполагам, че сигурно има някакъв ефект. По принцип, дишането, може би, да. Дишането е едно... Не съм го пробвала самата аз. Точно но този много метод. мои приятелки около мен, те казват, нали, пробвали са го това и някакси Точно те този зарежда. метод. Да, точно това, което чухме във видеото, точно това са ми казвали. И не знам дали се въобразяват, оттам нататък им се променят много неща. Знам, че не е често, нали, срещано. Аз знам, че в София го правят, нов метод, но знам, че от половин година го посещават и съм много доволна. А те редовно го посещават? Не, те са ми казвали примерно в месеца един-два пъти. Което е абсолютно достатъчно, за да релаксираш. Бих искала да препоръчам, нали, ако някой не може да прави много сложни дишания, просто иска да се успокои и има проблем, може спокойно просто да вдишва, бройки до 6, и задържа една секунда и издишва бройки до 6, задържайки една секунда, като издишва любов и щастие навсякъде. Това всеки може да го прави вкъщи. Всеки може да си го прави вкъщи, но това е малка практика, която е за домашно ползване. Другото, аз точно така си успокоявам нервите. Ако примерно нещо, когато ме нервира, аз си казвам, Кристина, застани и започвам да дишам. Вие сте с специалистите, а сега Кристина, нашия нумеролог, ще ни разкрие тайните на числото на живота в нумерологията, какво означава то и как се изчислява. И освен това ще изчислим числото на живота на певицата Ивена. Числото на живота означава нашия мироглед, т.е. какво ние сме заложили за нашето бъдеще. Кристина Сунгарска, специалист по нумерология. Ако ние сме на 15 години, това число ще бъде това, което следва на 18, на 20, на 25. Когато сме на 30, тогава ще бъде 35, 40, така. Когато сме на 50, винаги ще бъде в бъдеще. Разбирате ли, това не е нещо, което е като даденост, не е като нрава, не е като цифрата, по-скоро датата, на която всъщност сме родени. Жизненият път означава мечтата, устрема, целта, това към което се стремим и това, което искаме да реализираме. Имаш ли нужда от истинското име? Не, нека да бъде с това име, с което е представено в обществото. Защото в крайна сметка с малкото име личното борават само твои близки роднини, които са затворен кръг. Но ние сме... Ива. Моля? Си близки. По принцип е Ива. Да, окей. Значи дата на раждане. 26 04 1979.
Интересно. Така, значи, нека първо да направим разбор на вибрациите, кое какво означава и как трябва да се случат нещата, за да стигнем до този резултат жизнен път. Така, когато сме родени на двойна дата, нали така, или на двойна вибрация, ние трябва да я редуцираме до едноцифрено число, както бяхме казали в по-ранно предаване. Значи това ще бъде 8. Нали така? Да. След това ще бъде 4. Отново... Казва да, значи е запозната. Годината ще бъде отново 8. Така. Сбор от тези цифри ще бъдат сметнати по този начин. Първо е нрав плюс месец плюс година. Да. Така. Бихте ли сметнали 8 плюс 4, 12. Така. Плюс 8. 20. Значи това е жизнен път 2. А това ще бъде нрав. Нали така? Което означава, че редуцирано е 8. Сега обаче има още една трета вибрация. Тя се казва поведение. В астрологията е асцендент. Нали така? Маската, начина по който ние общуваме, контактуваме и начина по който всъщност другите ни възприемат. И много често те съдат по нашето поведение, съдат всъщност и за нашия нрав. Но всъщност това е доста голяма заблуда, защото понякога ние си представяме такива, каквито всъщност не сме. Нрав и жизнен път се събират и стигаме до поведение. 8 нрав, 2 жизнен път, 1 поведение. Нрава, за разлика от жизнен път, е всъщност това, което сме ние. Не това, което искаме да постигнем, а това, което сме ние. И какво казва осмицата? А единицата е така, както се представяме пред другите. Асцендента. Сега, това е чиста проба нумерология. Нуме, брой, цифра. Но тук в името ще приложим номерология. Номе, нейн. Нали? Ето сега вижте. Направихме всички разликата, толкова ясно го обяснихме. Направо е страхотно. Така. Ето тук сега ще сметнем вибрацията и на името, защото това е нещо много важно, когато става въпрос да изчислим съответствието или дисбаланса между нрава и името, което всъщност се носи. Така. Тук ще стигнем до резултат 24. Нека сега да прохванем частта с това кое какво представлява и какво носи. 26-та дата, заради това, че това е Луната, а това е Венера, означава, че този човек ще носи в себе си изключително отношение към любовта, към секса. Другото, което обаче 8, заради това, че все пак е материална вибрация, нали, все пак да не го забравяме и това, означава, че този човек ще бъде така с предпочитание към лукса, към парите или към партньори, които имат добри финансови перспективи и възможности. Сега обаче, ето, вижте колко много интересно нещо, все пак това е нрав, нали, това е нещо много важно. Вижте сега как се получава името. Името е 6. Нали така? 24 прави 6. Така. Ето сега тук имаме 8. 6 и 8 са в абсолютен противовес. Тоест, това означава, че този псевдоним, който е измислен, не приляга с такава точност и с такава, как да кажа, хармония към нрава. Когато човек има дисбаланс между името и между датата си на раждане, това означава, че много трудно ще намира себе си. Много често може да сменя визията си, много често може да променя, как да кажа, приятелите си, средата, рязко да се обръща в една посока и в друга посока, търсейки себе си. Значи това противоречие като цяло някак си ще даде този дефицит на едно самочувствие, но скрито дълбоко. Много дълбоко. Така. Двойката е типично женска вибрация и тя е подвласа на Луната. Нали така? Което означава, че този човек в бъдеще си представя или по-скоро залага за себе си винаги да има партньор. Този човек не си представя живота в самота или сам, или без подкрепа. Айде да не го кажем непременно интимен партньор, но един сроден партньор. Нали? Той може да бъде приятел, той може да бъде роднина, той може да бъде интимен приятел, няма значение от това, но този човек или тази жена не си представя бъдещето без опора. Няма как това нещо да се случи и когато това се случва все пак в живота, и защото все пак има противоречие в името и в датата, което означава, че го предразполага като цяло, означава, че тя влиза в депресивните състояния на двойката, която всъщност зарежда Луната.
която всъщност променя чувствата. 28 дни се върти изключително бързо, което означава, че това е типичната жена, която в един момент може да ти изготви една страшна мусака, но в следващия момент може да ти тресне два шамара, защото примерно не си подарила едно цвете. Мусаката на главата. Благодаря ти, дяде! Мога да кажа, че наистина си права. Да. А пък двойката Луната... Докосна най-точно ти го определи. Всичко, което каза е действително точно така. Особено това накрая за мусаката и двата шамара. Просто го гарантирам, наистина е така. Наистина не обичам да оставам сама, макар че винаги медийно съм го прикривала личния си живот. Че обичам някои неща да ги прикривам действително. Това, което каза за поведение... Да, за приятелите. Някой път, като ме обидят, така ги загървам нещата и могат да минат и години. Много съм такава. Това е поведение едно, който всъщност е Марс или Овен. Друг път имаш ли, в който ти се е случило да ти направят нумерологична прогноза или това беше... Правили сами, но не толкова точно да ме определят като човек. Първо, мусаката ми е най-любимото ястие. Тя ти се хвана за мусаката. Това е вярно. Аз съм много такъв човек, нали, търпелива съм и понякога избухвам, изливам си го и после след едно, точно за 5 минути нищо нямам. Такъв човек съм наистина в действителност и ако след 5 минути този човек е още срещу мен, значи всичко му е простено, но въпросът е да остане. Ако не остане, просто го няма. След рекламите ще видите. Сега, нека да дойдем към тройката. Тройката, тази сфера се казва разбиране. В тази сфера се ражда всичко, което ни е познато. В нашето предаване всяка седмица следим дървото на живота по кабала и избъдваме едно наше желание. Сега ще имаш възможност да се насладиш на третият ни опит. Тук, както си спомняме, засадихме в короната, засадихме зранцето на желанието, единицата, както казахме началото. Минахме, прекарахме го това желание през мъдростта, в смисъл такъв, че тук в тази една седмица би трябвало да сте се потопили, да усетите защо искате точно тези неща да се случат, да разберете дали е заради вас или... Прекарали сте го през вътрешната ви мъдрост и нали говорих миналия път, че това е един триъгълник, една троица и тези две първи сфери са все още малко ефемерични. Човек не може да ги обясни много лесно, единицата и двойката. Но сега, вече тук, преминаваме към тройката и така да се каже, ние правиме този триъгълник. Троицата става цяла. Ето така. Сега, нека да дойдем към тройката. Тройката, тази сфера се казва разбиране. И тук вече, в тази сфера, се ражда всичко, което ни е познато. Тук нещата стават вече малко по-твърди, малко по-материални. Тази сфера е... Виж колко интересно. Ти каза, че осмицата е подвластна на Сатурн в традиционалната нумерология. Това е незавършена осмица. Точно така. Тук си много права. Това е незавършена половината на осмицата. Разбира се. Нали? И това число, тази сфера, тя е подвластна на Сатурн. Разбира се, нали? материална вибрация. Точно така, тя е много материална, по-материална в сравнение с първите две. Нали? И нейният цвят е тъмното индиго. Тъмно индиго, което... Нека сега първо да започнем от Сатурн. Сатурн, тя също спомена Криси преди малко, как вижда, нещата са изключително свързани. Сатурн в астрологията е планетата, която ни учи на дисциплина. Да. Планетата, която ни кара дори без да искаме. Такива неща ни стоварва в живота, че ние без да искаме, просто трябва да се справим с някои неща. Нали? Много интересно, че не знам дали знаеш, Криси, в Китай, това го разбрах преди няколко месеца, Сатурн, самата планета Сатурн, преведено от китайски, означава екзорцист.
Това не го знаех и аз. Да, виж колко интересно. Защо екзорцист? Защото Сатурн е този, който ни помага да изкараме всички, дето казват, бесове от нас. И върху какво трябва да се концентрираме сега? Абсолютно лоши навици. Или лоши навици. Точно така. И сега, за това трябва да се обясни значението на планета Сатурн и на тъмното индиго. Тъмното индиго е една много тъмен цвят. Той почти към черен отива. Той отговаря също и за подсъзнанието. Нали? Много е важно да разбереме тук, да влезем в тази сфера, да се конфронтираме с собствените си страхове. Това е важно. За да можем да стигнем до следващата сфера, която ще занимаваме днес с нея също, която се казва милосърдие. Но как можеш да бъдеш милосърден, ако не си разбрал за какво става въпрос, ако нямаш разбиране? Нали? Сега тук тази сфера, пак казвам, тя ни кара, трябва да се потопиме през тази седмица в себе си, да се конфронтираме с най-дълбоките си страхове. Нали? Страха, единствено нещо, от което страха го е страх да не би да не може да ни оплаши. Нали? И първата стъпка да преодолееш страха е да не му се поддадеш. Другото нещо, което е много важно през тази седмица, пак да наблюдаваме синхроничността на тройката, Сатурн, тъмното индиго и, разбира се, значи концентрираме се върху това и следващата седмица продължаваме нататък. Да. Точно така. Заповядай се, за да кажа благодаря на Ивена за това, че ни беше гост. На нашите специалисти за изключително компетентната информация, с която ни заливат всеки ден. Това бе всичко от специалистите. Гледайте ни следващата събота, точно в 9:30. Хубав и усмихнат ден. Останете с програмата на Нова. Thank you.